da por aí nego i visto kao ga trum da se zažajem nego. Здравейте хора, днес снимаме на Borderlands The Price Sequel. Заедно с Танкмаста и втори епизод. Скибай! Оле, бата, знаеш ли, не ти виждам пистолета? Е, тук ще... Съжаление, не мога да тичам. Тук ще е първият бос. Скоро ще бим първият бос. Да, един грузник. Малко ще играя джойстик, после пак ще се върна на мишката, защото трудничко е по дяволите. Добре, поне да убим... Поне, аре... Кво става така е? Кво е това? Кой го електризира така е? А, то автоматично се прицелва! Ей, нещо ново. Яко! Чакай, тук ще спални още. Спални още. Взима работа по-бързо, колко можеш. Еми, ако трябва да си играй с джойстика, ти е по-лесно, брат. Аз стрелям като лут. Насочвам се много мощно. Оле, не. Щита ми отиде на гумно. А, зареди се. Оле, брат. Помниш ли една поредица, която бяхме започнали, пък аз без да исках се изтрих всички клипове? Да. Е, тая поредица, щита ми на робота, щита ми на робота, знаеш колко бързо, яспа, се презареждаше. Да, на робота е едно, много си. Щита ми, не, щита ми беше толкова як, че, но, смисъл, имаше едни такива неща около него и толкова бързо се, но много се скоши, че... Виж нещо, е, това ми е меле оръжието. Оу. Аз как да си правя моето? И при теб мелето е с чакай. Ето, не чакай, не знам. При теб по принцип трябва да е фомай. Или в. Но на мен е не е. Да, на въто ми е. Чакай, ла! На въто ми е. Да вземем работа. Да знаете, до нови ми баги паки. Трябва да си говоря по-добре за него, защото... Ти ги взимай, да знаеш. Да, лошо аз... Па нямам нищо. Съжаление, не мога да тичам, това е проблем. Не се тая, не че трябва много. Малко си по-бар... Малко си по-бар, не чукам да се спре. Да, да, да. Тук ли беше първия бос, бе? Тук обаче трябва малко стратегия. Тук ли беше... Тук ли беше първия бос? Не, лесно. Тук ли беше първия епизод? А, яспа епизод. Първия бос. Ей, там, ей, там. Може малко да чувате как към... Защото не те чувам много добре, Soldier. Това... Аз съм най-вън. Стой мирно, стой мирно, бат. Цепи ги малко, де. Ай! Стой мирно, е! Ай, бат, ти има да знат, че имат щитове и имат сигурно повече кръв от мен. Бат, ай! Депо, май! Бат, ти по-лесно ги убиваш от мен, е! Ми да, все пак аз съм пистолет. Ай, брат, ти просто по едно време мишка, това, където ти е супер бързо се премества. Аз само да гледам по едно време това супер бързо, че се премества на другия. Добре, разбрах, треп и всички други тогава. Не мога да чуя добре, бе, Майана. Забецваш ми? Мога как, няма нищо. Дано на клипа не се чу, как забецваш. Дано. Ето го първия бос. Знаех си, че ще е тука. Ей го ето от дъртак вътре. И ту дъртик. Е, добре, за сега не ми да не ти трябва, това е добре. Kill this guy, убий този мъж, този човек или мъж. Защо да се спадна долу, е, трябваше да вземем ни оръжия, уник. Имаш и ни оръжия, бе, за какво трябваше да ходим при боса веднага, бе. Не, ми, ще се върнем. Ти веднага ти при него, е, тука има едно от кого с пистолети, бе, уник. Джак, че си там? Както казвам, игра в момента с друг герой, между другото. Жена е. Абе, ние сме... Ще взема всичко. Всичко от тук. Брат, знаеш ли, само да убием няколко такива малки мобчета и аз дигам. Да, бе, да. Е, баси, здравия костюм, бе. Ние нищо не можем да направим. Ари, бе... Аз изкарвам картешката и гляди как му свалям картата. Ти ще убиш, ма. Оби го, оби го. Оби го, дигни малко лево. Глед, какво става? Кръвта му се сваля като лудо. Сега, ама ти му, гърмиш го от
отзад, бе, Ник. Що отзад? В кърво, това е на самото място. И след това е в хета, право цепиш. Взех нов пистолет, който... Кричкал, кричкал, всичко ми е кричкал. Ти го разсейвай, аз го цепа отзад. Аз го цепа. Аре, умрява, гръмна му бронята. Сега трябва да ти го убим. Да. Има такова, бе. Брат, аз съм трети левел. Как се апгрейдваше? Чакай. Вярно, вярно, скъто. Право го убим, па тога. Като аз също не съм си го апгрейднал. Аз си го апгрейднах. Майки ти, бе, не мога го цепнам главата, че ли? Не мога да драй, бе. Абе, как? Чай си пусна едно меле по него. Я аз добре, бе, бе, чай. Какво искаш? Идвам, брат. Аз като не съм ти някакъв... Има ти къде, бе. Сега ще такова. А, аз отцепах тимбата. Аз съм го убивал. Не ти играя сам. Съм играл сам. Оле, колко кричка! Главата! Видя ли само в главата, човек? Само в главата му го цепих. Сега малко с малко меле. Бейбе! Това е? Брат, къде има някой, бе? Зад нас. Оле! Са, пази са, за теб има. А, стига, бе, игра. Оле, майка, то едно меле само трябва му удара и гледай какво става. Ох, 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 мале, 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 мия. Оле, не! Тя ми фърлят нещо по мен. Да, да. Оле, как? Докато беше във въздуха го бъдам. Оле, мале. Аре, бе, мога взем работи. Къде си е, брат? Брат. Аре, че то Джак не може да направи нищо. Джак Оган, Джак Оган, Джак Оган. Айде ходим назад, за да му... Оле, брат, няма, що... Няма да ходиш никъде другаде, отивай да опираме яйца, бе. Как му... човек, как като си пусна това, като си пусна специала, как мога да защитавам? В смисъл... Кво? Нищо. Мога да разбира, бе, мана, човек. Как ти, че... Не е за микрофон, не е за ти тепа, ма не мога някъде, да пия, че... Някъде тук има ли нещо за оръжие? А, тук няма. Аз взех онова за оръжие. Дай сега ти дам и не оръжие. Дай. Дай някакви, се ми дай. Ви. Няма да трейдвам, ще ги дропна на земята. А, дропни и аз ще ги взема спок. Дроп, револверите са едни от най-силните оръжия. Ето ти, ето ти един револвер, който прави 23. О, 23 повече от моя. Те са много тъпи, другите ми са супер тъпи. То, това където казва, че 23 е повече от мен. От моето. Ето бе, ето е пистолет по-силен от моя. Супер. Сега си спомня как спускаш скила, че не го помня. Скила с К. А, мерси. Защото... Ай, пък можеш да цъкнеш тап. Сега играта не върви идеално. Можеш да цъкнеш тап и да цъкнеш там отгоре на онва. И мой, не. Трябва ми зарежда. Това е проблема, че трябва ми зарежда. Човек, пуснах си специала без исках. Виж, по принцип е невидимо е майна. Сега ми е невидимо. В ковчега и те роки, те добираме ми са ми невидими и трябва ми се редат. Някои са ми невидими и на мен. Аре, много, аре. Много време трябва. Ела да влезнем. Не, тука. Искаш да кача горе ли? Добре, ай. Стой тука, аз ще кача. Не, не, не. Оле, то вярно, че трябваш да минем от тука, е. Да. Най-неочакваното място, където трябваш да минем. Аз не го забелязах. Теб картешката ти е най-силно. Цепиш в хията и си много добър. Да, картешката ми не прави никакъв демидж, не се сещаш. Да, не прави, ма... Аз ти давам снайпера. Нещо ми се буди. Ти даваш снайперите, аз картешка. Да, добре бе, ако намера снайпер, че го дам. Ари бе! А, верно, е! Цъкнах В, с В се пускат, аз съм се променил това, бе. Знаеш колко мощно... Чакай бе, защо? Що слезнах? Остана, бе. Аз слезнах, бе, зиска. Абе, Ник! Джак, скачи горе! И не изостави. Това не мога ли да го сваля, бе? Право го цъкнеш. Еми, аз го цъкнах. Ти цъкнеш, не. Аз цъкам F. И на мен е... Цъкни го. Чак. Цъкни го, бе. А, кое, бе? А, пак. Цъкни го. Ей! Сега ще играем малко снайпер. Чакай, бе, тук има някой. Е, тук бях... Ей,
вземи кила от трепа. Ето тук бях стигнал и не знаех какво да правя. Всяко... Искам да покажа хората, какво е с снайпера, ма. Човек, е тук сега какво трябва да направя, кажи ми. Е, тук има такова за оръжия. Аре, отвори сега, бе. Е, там където трябва да отидем, сега какво трябва да направим. Аз бях стигнал до там. Един съвет, тук има много ебани оръжия. Да, ама са повече демидж... Две от тях са с повече демидж от моите, само че няма ги взимам. Так, казах, моите прискачи са да игра с щит, обаче да игра без такова. Без да се апгрейдваш повече от един път. Без да стигам скилпите. Е, сега като дойда тук, какво трябва да направя, кажи ми. Това копче ли трябва да цъкне? Какво трябва да направя? Къде си е? Какво трябва да направя сега тук? Да, хора... Бъгна му самията май. Чакайте да му пишем. Какво... Какво стана? Фак! What the fuck? Какво стана? А, ето, дойде. Дойде? Да, добре. Извинете, но интернетът е леко ми се бъгнал, да. Аз виждах, че се движиш в играта и затова не го спрях. Да, да. А, добре, ако ти бъгни нета, аз ще пиша в чата, да знаеш. Да, бе, ако бъгни интернет, ти ще кажеш, че ми е бъгнал. Да, бе. Не ще го сбърват хората. Ама, аз ще пиша в чата, ако не ме виждаш, ми напиши, не те ви... Да, ако ми се бъгни. Да, и играта заедно. ID. Let's travel. Чакай. Universe. Чакай, че съм в менюто и чакай да направя едно нещо. На мен не ми да... Тук нещо, в менюто съм. Знам. Трябва ще чекиш. Е, не мога видят нищо, е. Отъркай. Вече ми го видам. Оф. Спомена това, таковата ми върви малко по-добре игра. Играта, да, ще е размазана, но сега ви казвам. Еми, ако я таковаш с кънта се, няма ли да се оправи? Да. Айде, сега има една яка сцена и тук първоначално ние тук не бяхме снимали и от началото на играта, но сега решихме да снимаме. И почва да ми се бъгва лека. Всъщност бяхме, нали помниш, бяхме такова ли? Бяхме снимали само че аз, нали помниш, че си изтрих всички клипчета? Сега ще ви покажа какво започнете от началото и да продължите с напредък. Да, ние бяхме снимали, бяхме стигнали до 11 левел, само че нещо се бъгна и аз без да исках се изтрих всички клипове. Да. А как ще? Шит. Ето това сме ние. Това е една наша приятел. И сигурно тук ще спрем този клип и ще продължим. Да го спираме. Искаш ли след като сцената? Ай, чао хора. Кво? Да го спирам ли? А, добре. Не сега спираш, а и тук вече къде сме. И ще продължим. Като станем. Като станем от земята. Както виждате, много ми е размазана графиката, защото я промених. Проблемчи. Така, това нали ще бъде... Това беше всичко от мен, аз бях Wolfmaster от TankingBG. И тук при мен беше Iron Man и той да каже чао и аз ще кажа чао. Чао!